живеят в чужбина. Повече от 3 милиона живеят сега в окупация. Донецка, Луганска. Докато Русия не бъде победена, тя ще продължи военните си усилия. Смятам, че това не подлежи на никакви обсъждания и на никакви съмнения. Днес се навършат 3 години от пълномащабното непровокирано нахлуване от Русия срещу Украйна. От тогава обаче си изминали 11 години на несломима, героична съпротива и борба на украинския народ за нашата независимост. Отдаваме почит на всички, които всеки ден, всеки момент приближават нашата победа на фронта, в тила, дипломатически усилия и на международната арена. Децата им не учат в клас, не стая бомбоубежища, които са преустроили. А на стените има снимки на техните близки и децата ги сочат и казват: там е бат. Ние трябва първо да благодарим на нашите украински приятели, че те показаха какво означава да си смел, какво означава да не се предаваш, какво означава да се бориш за родината си. Слава нации! Слава на България и благодаря на България за това, че тя подкрепя Украйна, за това, че подслони почти 65 000 души, които живеят сега в България. Слава Україні! Українці, усміх.